От днес на Общинския пазар в Разград е въведена нова временна организация във връзка с заповед на министра на здравеопазването. Според нея, на всеки пазар в страната става задължително еднопосочното движение на гражданите. В Разград е определен един вход от към администрацията на пазара, където са и цветарските магазини. Изходите са два от към базата на Центъра за работа с деца и НАП, а района до недовършената сграда на Мевере ще се използва само от продавачите с цел зареждане. За спазване на новата организация следят служителите от отдел Опазване на обществения ред в община разград и от районното управление на МВР. Продавачите на плодове и зеленчуци на общинския пазар в разград получиха и предпазни шлемове. Те са част от дарението към общинския кризисен штаб за борба с коронавируса, което направиха трима предприемачи. Общо шлемовете са 400, като 200 от тях са раздадени на полицайите на КПП-та, служители в общината и в сектор български документи за самоличност. На общинските пазари бяха предоставени 60 шлема с цел безопасна работа.